в България, на мен ми се струва, това е много голям политически риск, започва да набира сила възгледа за икономиката, според който колкото повече харчиш, толкова по-добре живееш. Като източник на харченето, в крайна сметка е валутния режим, инфлацията и увеличаването на държавните разходи. Според последните данни, икономиката е замръзнала, което на фона на ставащото в региона, в Европа, добра или лоша новина? Тя е добра новина, доколкото това означава, че българските предприятия по някакъв начин се преориентират и търсят заместители на външно търсене с адрес Европейски съюз. До някъде това се отдава, до някъде причините са независими от българската политика, доколкото Русия, бившия Съветски съюз, до някъде Турция са част от и Близкия изток са част от евентуалните заместители на външни контрагенти на българските предприятия. Тоест външното търсене има известна преориентация. Инвестициите от тези страни са също добре дошли. Очевидно те леко дават известна сила на икономиката, но в крайна сметка това не е достатъчно, за да се възстановят равнищата на ръст от преди 2009 година, които бяха изцяло финансирани с външни спестявания. Това, което се случва в момента в България, е намаляването на сигурността и съответно на привлекателността на страната за външни спестявания, т.е. чуждестранни инвестиции. Защо? Защото всички малко или много разбират, нали, че доминирането на местни интереси в икономиката на България все повече и повече пречи. Има много негативен опит, като се почне от гоненето на инвеститори, неясни процедури по поръчки, особено такива, които са свързани, да речем, с инфраструктурата на икономиката. Инфраструктурата на икономиката, това са институциите, не са пътищата и не на последно място ми се струва, че много негативни сигнали идват от опитите на правителството да променя такива сегменти на пазара, които не подлежат на промяна поради европейските правила на играта, като да речем играчите на пазара на дребно, играчи в други области, да речем в използването на полезни изкопаеми и така нататък.